Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ще играем мини игри. Ще започнем с сумо, след което имаме оцеляване от танка, където аз се паднах танк, и накрая ще завършим с инфектед, където един е болен и трябва да зарази останалите. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още GTA, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZONBG и Ardes. А сега, приятно гледане! О, сумо! Сумо с новите коли! Сумо с новите коли! Това са новите коли, аз си имам пръснал така вече. О, каква таратайки ти само! Чакай да си го запазва това. Опала! Айде зелените, дайте да ги скъсаме. Монстър, от кой бор си? Зелен. Добре, турбо ти от кой си? Зелен. Лъжец, ето го! Ето го, удри! Това са като лекви картинги, ама... Да, да, да. Нестабилни. Човек, това е откачено. Монстър, ти си от силите, бе, лъж. А, не, че това е някакъв друг. Зелен съм, бе. Окей, окей. Аз вече го покарах, знам как се държи колата. Знаеш ти. Я да видим колко знаеш. Ох, ох. Маре! Колко човека изхвърчаха? Може да се дай попитава. Чакай, такито ме бие. Понеже пред теб няма табло и реално... Така, но тези коли са по-малки по принцип от нормалното изи, о боже. Да, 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 те са миниатюрни. Рип съм. What? Като се обърнеш, умираш? Да. Не знаех. Но знае аз как разбрах. Да би и аз така разбрах. Човек, ние повече трябва да се пазим да не ни обърнат, защото... Дайте да стоим заедно тримата и да се пазим. И в този момент някой от нас ще блъсна наш. Оу! Той е умря. Аз си намерих едно много приятно момченце тук да бия. Турбо? А да, чакай, чакай, чакай. Много ми харесва как му е наклонен героя, брат, след едно ще падне. Той му я гледа някакво страничо. Опа! Опа, това го обърнах и аз умря. Чудесно. Кой беше това? Човек, низното не съм го виждал от години. Монстре, виждам те. Да, низното отдавна не е извод. Да, тук на отрива. Тук има един драк! Ето го. Човек внутри ми се заби отстрани и ме изстреля с 200. И тя също се изстреля с мен. Да, тук забиването е най-лошото. Не, не, не. Чакай. Оп, оп. Въртим се. Нека слезем на... Не, човек, защо? Айде, монстърче. Внимателно, бавничко. Къде си? Изгубихте вече. Аз съм вече от другата страна, май. Знаеш какво карам бързо за теб? Ай, за теб съм се, спокойно, аз ще карам. Окей, супер. Стой сега. Трябва да се пазим, за да оцелем само. Бител ме шиба, тежко. Виждам, чакай. Не. Обърнах го! Умри, Бител! Умри! Няма да игра, това не е смешно, ремонт. Как оцеля, бе? Гад! Умри! Почти до косна земята и не умря. А, не, няма да се разберем. Монстре, кой те уби? Чакай, че не знам, не гледам. Май Бителът. Така, аз ще сляза малко по-надолу. Опаля. Гледай го, бе, гледай го, бе! Само мен се опитва да изблъска. Гад мръсна. И продължава обаче. Абе, шата, шибам аз тебе. Ах, то как издържа, бе? Удри! Какво удри, бе? А, тук ще удрем един. Чакай, чакай, чакай. Айде, падай! Йес! Мале, как го посрещнах само... Мега. Добре, добре, добре. Този път се справяме чудесно. Турбовато. Абе, не искам да те бияме, човек. Разбери? Васе, ама те... Ти не ми оставяш друг избор, обаче. Ще те накажа. Мега, падай, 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 падай. Не. Кой е зад мен? А, турбо тук, и... май си телепортна. Айде, жълтите. Се просто трябва да спечелиш. Да, знам. Опитвам се. Yes, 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 yes! Умря! Гадната турбинка. Спечелихме ли? Да. Удри! О, аз съм танк! Как така, бе? Ама защо не казахте, бе, хора? Крадец! Да, бе, кари. Айде да си тръгнеш, какво ще кажеш? Не. Е, съжалявам. Васе, остави ме. Няма да ви оставя! Няма! Всички! Под ножа! Защо не казахте, бе, хора? Аз тук си седя и си ровя. Никога не съм бил до сега. Айде, изчезвайте, изчезвайте, изчезвайте. Турбо! Бегаме тук, бе, Мишко. Чарли!
Не, изпаднах, добре. Връщам се отново. Абе, Туник, как не можех да го удрим? А, чакай то, защото не бях заредил още така. Ще ги убия всичките. Мале, 20 човека, как така бе? Аре, изчезва тук. А, пф, как го... Ударих само. Чакай, трябва да се бусна. Мале! Това беше тежко. Иванчо, трябва да го прегазя. Айде бе. Ване. Не умря. Дроплес, идвам за тебе. Идвам, чакай. Ето, искам да го убия. Така, айде и тоя. 14 имам 3 минути да убия всички. О, буст! Дай малко бе. Не ми зареди другия. Така, засилваме се. Пепо БГ. Айде, Пепо. Не, не успях. За първи път се падам танк и аз ще го проспя. Идеално направо. Мале! Чакай. Дрифт по стената направи. Да. Внутри. Обръщаме. А, тя е без гума! С богом внутри! Съжалявам. Познанизмото. Човек, много им върза. Много. Ето пич. Ударих ли го? Да. Не. Севаст! Айде да се тръгнеш, моето момче. Някой има горе. Да, виждам. Бутнах го. Ай, каската! Удри! Не. Хлъзгам се. Севаст. Айде бе! Добре, сплесках го. 9 човека да има. 8 вече. Той ще тръгне ли да обръща? Не, няма. Смело е! Ей, Иване, съжалявам. До тука беше. Мудри! What? Бъсе! What? Бъсе! Опа! Айде бе, моето момче. Мале! Айде! What? Как ги излетя? Да ги имам останаха без гума. Една минута имам за 6 човека. Малко време. Ей, попуснах го! Обръщай, всички бягат. Така ли ще бягате ли, а? А? Я, елате сега. Ето ще го изкарам. Ама... Така. А така, моето момче, хвърли се! Идеален си ми! Ей, сега ще прегазя. Айде, умирай! Умри бе! Мале, защо си безсмъртен бе? Изгуби ми времето, ей гад! Човек, остана без гума май! Назад ще го блъсна, не ме интересува. Айде, умря. Двамата се взривиха. Чай, то жив ли? Не. 16 секунди. Обърни. Няма да ги настигна. Няма, така няма. Трима останаха. Еми! Джи! Дай назад, изправи се на стената и назад. Чакай! Удри! Мале, накрая как ги ударих само. Я да видиме какво са променили или дали изобщо нещо са променили. Има нови неща. Да, мале, доста нови храсти са възлагали и FPS-а ми умира. Някъде имаше самолет добавен. Айде, започва се. Искам да се кача на гумата. Може ли да се качиш на гумата? Има една гума, искам да се кача на нея. Къде си място? Крадец, здравей! Горе на това, мале... Той лети насам, бягай! Бягай! Давай да скачаме от моста. Не! Алелуя! Аз бягам на лявата страна, защото надясно има доста болни. Аз продължавам да се опитам да се кача на мач. Ето тук има! Нови самолети. Моля да се кача върху него. Добре, айде да разгледаме картата. Ох, не. Трябва ми по-добра засилка. Вътре в него може ли да се влезе? Я да видим? Тък... Не. Ех, то пък нищо не ми позволява. Така, малкиста. Добре, това тука ми харесва.
Искам да се кача на това. Айде, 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 игра, знам, че можеш. Ей, още малко! О, не, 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 не си заслужава риска. Това пич тръгна след мен. Я се разкарай. Далеч. На другата страна. Мале! Тука се разминах между много хора. Добре, жив съм. Не мога да повярвам. Давайте. Турбо, къде си? Гони вайпера, който се опитва. Ама ти болен ли си? О, не, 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 не. Той е болен, да, той е болен. Аз такива не се занимавам. Ох. Една трета са заразени. Това е лошо. Мхм, има почти 2 минути. Ето на сам, тихо, спокойно. О, не, той е май два насам. Ползах си буста за вайпера. Руми. Румче, моето румче. Аз се разкараш, какво ще кажеш? Сори, такси. Гери го, как ме тебне, бе? Не. Ванка, ела тук. Фанаха ме. Не, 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 няма да ти получи. Айде, разкажи сега. Газ! Газ! Ей, аз двама да хвана и нито единия. Еми, така е най-добре по принцип. Не! Не! Газ! Добре, че имах буст. Банката хванаха ли го, не? Така. Майко мила. Идеално да не. Найс, браво. Найс. Жив съм. Трябва ми буст. Не, той е болен, откъде се появи? Той е откъде се появи? Не. С човека една минута. Не. Заобградили са ме. Не. Не. Къс. Не, кой му удари? Гад! Мале, беше изключително напечено. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!